Елате с нас в театър Алма Алтер. Здравейте! Тук сме с главната героиня от постановката Албена, Валерия Димитрова. И днес ще й зададем няколко важни въпроса за днешния театър. Здравейте, Валерия! Здравейте! Как сте? Чудесно, благодаря. Какво е за вас театърът? Театърът за мен е моята вътрешна църква. Аз се прибирам в театъра. Ние казваме, че се прибирам в театъра. Тук прекарвам по-голямата част от времето си, много повече, отколкото в собствената си къща. Тук се чувствам себе си, тук си отпочивам от това, което се случва в държавата. Така че, да. Сега кое да задам? Кое е по-трудно? Да изиграеш друг или да покажеш себе си? Аз никога не съм играла друг човек, така че не мога да кажа. Философията на Алма Алтер е да бъдем себе си, да открием как да бъдем себе си, защото е много трудно. Ежи Гротовски, големия полски режисьор, казва, че в живота си ние навсякъде слагаме маски и аз съм съгласна с него. С една маска отиваме на работа, с друга се срещаме с приятелите си, трета имаме за роднините. И реално театъра е единственото място, на което ние се стремим да махнем тази маска. То не се получава през цялото време. Разбира се, това е утопичен, идеалистичен стремеж, но моментите, в които се получава, момента, в който актьор е напълно оголен и е застанал пред зрителя като себе си, това са катарзисните моменти в театъра. Кое е по-важно за един актьор? Образованието или таланта? Не вярвам в таланта. Има хора с харизма, има хора, които имат хубав глас, могат да пеят вярно, но актьорската професия е работа. Много работа. Не само 8 часа на ден, както обикновено сме свикнали, отиваме да работим 8 часа и се тръгваме, а работа през цялото време. Четене на книги, ходене по спектакли, гледане на филми, да се интересуваш от света, който заобикаля, от социалната среда, от политиката. Всичко това те формира теб като личност. И както казваше Николай Георгиев, бащата на българския авангарден театър и създателя на Алма Алтер, не можеш да имаш интересен актьор, ако нямаш интересен човек. Така че на първо място работата на актьора е да развие себе си като човек. Кои са предстоящите постановки, които можем да гледаме на сцената на Алма Алтер? Още този понеделник, на 10 ноември, в 7:30, Щастливеца по Алеко Константинов с участието на големия пловдивски актьор Стефан Попов. След това на 15-ти Алма Алтер взима участие в Нощта на театрите, разбира се. И както всяка година, не само с един спектакъл, отваряме врати в 6 часа, ще има workshopът Отело, така че публиката ще има възможност да се включи и да опита от това, което се случва зад кулисите. Тук няма зад кулисите, но пред кулисите, да кажем. След това могат да гледат 2 спектакла по Гео Милев. Посвещаваме тази нощ на театрите на Гео Милев. Това са Септември, Що отечество. На 17-ти е премиерата за този месец Отело по Уилям Шекспир с подкрепата на Национален фонд. Заповядайте!